И другата съм против, ще минаваме джъмп. Някак съм зле. Ама чакай, аз какво правя? Пусти се на гръма 0, бе. Гледай. Той чува ли ме? Не знае. Не чува какво прави. Той не знае. Не чувам, аз съм глух. Изял съм... Гледай, аз съм толкова зле, че направо... Ето тук не може да скочи. Аз го литвам. Аха, мамяч. Аз, мама, моля ти се. Давай ти къде... Аз се дарах чекпоинт вече. Не знам за тебе, вече съм на диамантите. Аз съм от начало. Има чекпоинтове, бе. Ударих. Това чекпоинт ли? Тук може да ви е чекпоинт. Окей, брат. Това няма как да се мине. Да, верно, няма как да се мине. Аз направо ще го литна. Малко ще отчитне, не голяма работа. Не, тук, аз съм тук при... Стига, бе. Кой мъчение. Аз стоя на чекпоинта, там къде си бях. Ти къде си, аз къде съм? Аз съм... Оф. Бати. Няма как да го мина, затова... Гледай. Ти че го минеш. Ти да не гледаш кога аз правя. Разстадаваме се по паркур, там какво е? Yes. Толкова ли съм зле? Да. Да. Само се отговаря. Пак на тук къде го... Еврик. Еврик. Прехме Америка. Чекпоинт, гарата ти трък. Тук остаса. Абе, ти при златото ли си? При златото знаеш ли, че те мамат? При златото не трябва да ходиш, то е измама. Само да отидеш там да загубиш времето. Ама аз съм прикол някакъв. Още ли си там, бе? Не, човек, сега не знам какво правя. Сега скочи от... Там има едно коло до стълбите, скочи от него върху диамантите. От диамантите продължаваш. То тъй ли е било? Аз съм вече на местата за тебе, не знам. Глед, аз съм толкова зле, че направо... Чакай, аз бях чекпоинт е тук. Значи само си губа времето, окей. Аз вече съм на недър нещата. Не мога да стане. Дей ти. Това паша пана. Аз съм пред диамантите. Не съм толкова тъп. Толкова тъп. Сам се показва. Аз съм на тебе. Глед, толкова ми лаги. Значи, аз го минах вече. За тебе не знам. Не се пресмива сега, гледайте. Дами господа, вижте как ми се пресмива. Как ми се пресмива, гледайте. Не как ти се пресмивам, гледай ме в очите. Аз се отивам. Не! Се мъчи. Аз ще започна от там, къде съм паднал. Ти я правиш ли така? Аз така се прави ми се екстра. Но ще имам прави ако заведение. Това чекпоинт ли е тука? Къде има табелка и пише чекпоинт. What the fuck, кой се тъпва до мен, бе? Лекоста. Не му приемай само. Дразна се. Литваш го и готово. Готово. Нема стане, това минах го. Да, бе, минава сега. Аз съм тук при едно фонтанче. Аз ще имам на плота, за теб не знам. И какво ще правиме?
Ела, виж едно много готино нещо за финал. Приеми само. Гледай сега. Свършиха ли, бе? Не са. Що нещата? Стих се също. Ето. Гледай сега, Коста. Е. Слава. Кое е, бе? Победа! Победа! Не! Чакай, това нека се го скрия. Какво ще правим? Не знам. Ще правим снимка. Правим това. Аз съм на първо место. Да, къде? Аз съм на първо место. Добре. Я ще те махна. Добре. Ела, виж как направих храм отвътре. What the fuck? Как ми Затворено. цепи, как ми цепи? Знам, ти стоиш едно место. Да, бе. И стълбички съм направил. Виж Да, как са. бе, старомодни. Колко етажи има това? 5. Нека е там май. Първото не се брои за етаж. Има 4. Да. Най-горният е мой. Втория етаж е твой. Ето, по твоя. Не втория. Моя е четвъртия. Това е втория. Знаеш кой? Техните са първи. Първи. Трети. Аз вече съм ги разпределил. Спирай. Я не има втория. Спирай. И здравей, и чао.